а да ви покажа як код, защото вече можем да кодиме яки мърдащи неща. И нещо много лесно, което можете да направите всички, е да смените и Y да се увеличава с по единица. Нали така? Дигаш ръка, сякаш нещо не ми се разбира. И когато напишеме и моя X и моя Y да се увеличават по единица, виждате, че квадратчето се движи надолу дясно. И това е много яко. Обаче не така се играе Jetpack Joyride. В Jetpack Joyride играча пада единствено надолу. Тъй, че помислете кой от тия два реда, които ги има в апдейт сега, ви е нужен. Готвя се да млъкна. Няма да ми отговаряте, нека всеки да си поразсъждава сам. Помислете кой от тия два реда от апдейт да запазиме, че играча да пада надолу. И помислете на какво място в кода, какъв код да сложиме, че да може пък играча да подскача, когато бъде отпуснат клавиш. Това какво означава? Че аз бих искал сега да падам както падам, но не бих искал да се движа надясно, нали? И искам сега, като натискам клавиши, да не слизам, да се премествам изведнъж нагоре. Окей? Това е, което искам да се случва с нашия герой. Тъй, че ще трябва някакъв код да се предизвиква от играча. Къде можем да пишеме такъв код, който да се изпълнява, когато играча нещо чепка по клавиатурата? Слушам те, юнак. Бъркаш се, апдейт не е добро място за неща предизвикани от играча. Апдейт се вика периодично от само себе си, 30 на пъти в секунда. Слушам те, мъжки. Не, чакай, на тебе много съм ти давал думата. Айде на тебе, така и не я дадах. Mouse-up е място, където можем да пишеме код, който ще се изпълнява, когато бъде отпуснат левия клавиш на мишката. И аз попитах за клавиатурата, тъй че отговора е слушам те. Keyup. Предлагам ви да помислите какъв код да напишеме в Keyup, че играча да подскача, когато отпусне клавиш. Сега съм млъкнал и ми е най-спешно да помогна на хората, на които така и не им беше оправен компютъра, като мълчах предния път. А тези, които нямат проблеми, ако се справят с подскачащ играч, падащ, но можеш си да подскача, помагайте на останалите, моля ви се. Не дейте да викате помощник, за да ви каже браво. Ако направите движението на играча, ставайте да помагате. Първо, че доста от вас са продължили да работят върху старата ни папка, в която вече имахме някаква фигурка или нещо друго. Това може да се обясни по два начина. Единият е, че аз съм тъп и не ви казах направете си нова папка. Или другия е, че вие сте мързели и искате да си го спестите. Или и мога да доведе до нещо трето и то е след още една-две школи да имаме някаква папка, в която една част от квадратчетата играят Jetpack Joyride, друга част от квадратчетата правят нещо друго, седи една грозна картинка, писана от първата школа в страни. Нали така? Съгласни ли сте да имаме отделна папка за всяка нова игра, която ще правиме, че да не ги скупчваме на едно и също място? За целта би трябвало да не ви е проблем да си разархивирате. Извиняй, излез за минута от залата. Не би трябвало да ви е проблем да си разархивирате пресен, чист, оригинален code.zip в нова папка, кръстена с добро име. Това са нещата, с които аз започвам всеки път. Всеки път започвам с разархивиране на пищова в чиста, нова, пресна папка, която не са правени промени от някой друг. Ако имате някакви промени по оригинала си, това ще значи, че всеки път пищова ви ще е различен с тия промени. Те могат да са бъгави промени, могат да пречат на това да ви тръгне програмата. Тръгвайте си от чист, прост, празен пищов. Окей? Кои от тия две речета ни трябва да ги запазиме, за да може играча само да пада? Слушам те. Долното рече увеличава надолността
Това е, което искаме да се променя на падащ играч, на долността да му се увеличава. Не искаме да му се променя на дясността. Добре. Сега идва по-тегавия въпрос, който ви оставих да си мислите. Какво да напишеме в Keyup, че при чувъркане по клавиатурата да подскача играча. И вече имам предложение. Обаче, айде да поразсъждаваме. Първо, слушам те, принцесо, коя променлива предлагаш да променяме? Не ми казвай целият ти ред код. Добре, ти казваш, че променливата Y. Сега, първо, може би, надявам се, че всички сте се усетили, че ако ще се движи играч, то трябва да му се променя позицията, координатите трябва да му се променят. Тях ги пазиме в MyX и MyY. Ако тръгнем да променяме MyX, с такова рече код, например, я да видим как добре ще подскача нагоре играча, натиснах копче и той се премести надясно и вече тук нататък изобщо не ще да се мести. Това не е добро рече код. Доста по-добре ще е, ако променям на долността на играча. Я да видим такъв подскок колко добре работи. Ако съм някъде близо до 100 пиксел, се премествам на 100, но ако съм много далече, също се премествам чак на 100. Това е един доста голям скок, който сега правя, нали? А обърнете внимание, че дори да съм отгоре, пак мога да подскоча на 100-ната надолност и това всъщност е скок надолу. Тъп съм, нали? Всякакви разнообразни формули можем да пишеме, които да сменят стойността на моя Y. И аз ще ви предложа още една креативна тъпотия. Ще ви предложа формулата на долността ми да се разполови. Тоест, ако съм се намирал на надолност 30, къде ще подскоча? Слушам те. Добре, ако съм се намирал на надолност 500, къде ще подскоча? Слушам те с ризата. 250. Което означава, че се премествам с колко много пиксела нагоре? С тия 250. Това е доста голям подскок. Може би не искаме играча да може да прави толкова различни подскоци. От друга страна пък има и някои други смъхнатори, освен че сега ще направя един огромен подскок. Видяхте ли го? Ето това е един мой единствен скок, докато от тук нататък скоковете ми стават все по-малки. Има и друга смъхнатория, че ако дълго се разприказвам някакви безполезни глупости, както обичам никога да не правя, защото аз съм интелектуалец, нали? Никога не бих говорил глупости. Сега се раздрънках доста и искам да отгатнете горе-долу колко ми е на долността, искам да вдигате ръка, който иска да отгатне. Горе-долу колко е на долността на играча, слушам те мъжки, дет се чешеш, обаче ме подведе. Колко е на долността на играча? В момента според теб. Това е прекрасен отговор, но ти можеше да си гледал и слушал и да си видял, че играча слезна твърде надолу извън игралното поле. Можеш да съобразиш, че игралното поле си има размер. Знаеш ли му го? Ти идваш за първи път на школа. Ако си бил на миналата школа, трябва да сте чули, че на долността на игралното поле, слушам те юнак с бялата блуза, 600. Значи къде според теб е играча в момента? Доста над 600. Отдавна излезна под 600 и е продължил да слиза надолу, тъй че колко е на долността му в момента според тебе? Някъде под метрото. Играча в момента се намира под метрото. Съгласни ли сте? Ние сме един етаж над земята, обаче играча вече е под метрото и търси полезни изкопаеми. Колко скока са ни нужни, за да се върна в игралното поле? Ти казваш, че около 200. Твоето предположение? 200. 2 скока. Слушам те. Добре, моето предположение е, че 3, 4, 5 скока ще ми стигнат, защото първият от тях ще е с огромно количество, няма да влезна в игралното поле. Например, ако сега съм на 10 000 надолност, на каква надолност ще отида? Слушам те.
5000. После ще е на каква? Я да видим колко скока са. На четвъртия скок се върнах в игралното поле. Бре. Сега, когато имаме един възможен, макар и недъгъв и смахнат начин да скачаме, ви давам вече по-сложната и свирепа задача. Създайте нови променливи. Ще са ни нужни нови променливи, за да пазиме позицията на нов герой. Нека го наричаме врага. Оказва се, вчера едно дете ми каза, че не знае какво значи думата враг, защото не е играло игри. Но освен това, може би от част по история и от всякакви начини. Има ли някой, който не знае какво значи думата враг, българската дума враг? Добре, радвам се да го чуя, че всички знаеме, че това са учителите. Нали така? Искам да направите враг, който тръгва някъде от дясно на екрана и да, много свирепо застрашава играча, движейки се наляво, и играчът трябва да избегне този враг. За това поразсъждавайте какви да са началните стойности на променливите за врага и как те да си сменят стойността. Давайте смело. И също така може да измислите по-добър начин за подскачане от моя. Ако съм някъде нагоре, подскачам с малко. Съм много надолу, подскачам с много.